Κρίση να τραγνίτη. Ναι. Ναι, είναι δεστρουμέντη. Ναι. Τάτκο Μπάρνι. Ναι. Ого, в карар. Да. Учите ники, ако беше пластмаса, имаше един час да чукаш. Да, да, да. Ако не е задължително, не ще се откажеш даже. Да, горе беше в фунията, ама не га взехме. Това е ще. Ами къде е това, нали мате? Ами не га взехме, ларе. Ти тръгваш, говориш с Бежер, бързаш. Саба някак ти звънни Бежер и газът се отваря. Да. Не може така го такова, момче това. Не е хубаво, нали? Тя пулен, тален калпион. Добре, добре. Секс вика стига, бъде. Аз ти казах да ги свалиш в бончия. И без това артик, че им трябва тракавица и сега на колите. Кът къртят тия табла, целите ръци им стават франи. А. Казах ти, не е срезеля ръкавиците. Срезели ги. Мързите? А. Лейката къде е, Лартик? Ей там не. А? Еми дай в лейката ще вземем. Ще го пресипим след днес мъркоче, ще го цедим. Трябваше да вземем ти от два дет мършата пълниш вътре. Тия корита, да, да. Тия са хубави. Добро утро. Дай треле. Ко стана? Сега няма ли да цедите? А? Какво? Към сега няма ли да цъбите? Какво?